Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Разбира се, една от най-интересните теми през тази зима е освобождаването на Маурицио Рибабене като спортен директор на Ферари, назначаването на тази позиция на Биното. И една най-малка част от въпросите ви са свързани с тази смяна. Като Христо Пацев пита какво е моето мнение за тази рокада. В медиите се появиха много негативни отзиви по отношение на Рибабене. Наистина ли толкова много са се страхували вътре в екипа от него и по какъв начин ще се справи Биното? Мердин Младенов пък се интересува от едно сравнение между начина на работа на Стефано Доменикали и Маурицио Рибабене, кой от двамата според мен е по-успешният ръководител на Ферари, тъй като и двамата в крайна сметка стигнаха до едни и същи резултати, реално второ място в шампионата. Значи, първо трябва да си призная, че за мен смяната на Рибабене беше една доста шокираща новина, защото в крайна сметка, особено в началото на януари, да смениш човек на толкова важна позиция е нещо изключително сложно за работата на самия отбор. Защото в крайна сметка Рибабене тъй или иначе, още в края на миналата година, лично пое голяма част от негативите в представянето на Ферари, и ако една евентуална подобна смяна трябваше да бъде извършена, по-удобният момент това да се случи беше края на миналата година. Самия Рибабене пое Ферари именно в подобен период, през 2014 година, и тук, когато виждам подобни писания за това колко бил агресивен той към отбора си, към част от собствените си служители, трябва да отбележа факта, че през 2014, когато той дойде начело на Ферари, промени коренно обстановката и всъщност създаде един начин на работа, който беше много позитивен през следващите две години. Така че категорично не съм съгласен с подобни писания, свързани с това, че Рибабене не е бил достатъчно добър ръководител. Напротив, смятам, че той свърши онова, за което беше назначен, по един много, много добър начин. Това, което си мисля, че трябва да бъде отбелязано относно критиките към Рибабене, защото аз също видях доста така остри изказвания по негов адрес в немалка част от британски колеги за това, че той пък не е водил достатъчно добра комуникация с тях, изобщо със света на Формула 1, ми се ще да отбележа факта, че в огромна степен тази политика не бе негова. Той провеждаше политиката на Серджо Маркьоне, който някъде през 2016 година буквално забрани на отбора си да комуникира с медиите. Ние самите имахме договорени интервюта с Фетел и така нататък, една съвсем различна комуникация, която през 2015 се осъществяваше по един великолепен начин. Факта, че част от колегите реагират много остро тогава, когато не получават вниманието, което смятат, че заслужават. Тъй, че има много простете вътрешни елементи в тези критики към Рибабене, и в същото време тогава, когато Серджо Маркьоне си отиде от този свят, същата част от колегите написаха едни съвсем различни неща за него, при положение, че всъщност той направи част от елементите в онова, което се случи в представянето на Ферари, със своите решения. Дори ако щете с медийната политика от една страна, от друга страна с ангажирането на Шарл Люклер. Това в най-малка степен бяха решения, които бяха извън действията на Рибабене. И тогава, когато говорим за онова, което се случи в Ферари през тази зима, трябва да отбележим и факта, че вероятно, не казвам, че това е 100% истина, но има и подобни твърдения, нещо, за което впрочем става дума в една много обширна статия в новия брой на нашето списание, който трябва да излезе съвсем в края на януари месец. Но става дума за това, че има поети ангажименти от една страна към Шарл Люклер, които бяха изпълнени, от друга страна към Биното. И тогава, когато сега Биното е предявил своята, как да кажа,
своята визия за това, че той трябва да се качи на още едно ниво в йерархията на Ферари, то това не е станало без предварителни някои, може би дори подписани споразумения с господин Серджо Маркьоне, към когото аз лично, знаете много добре, повечето от вас, които следят тази рубрика, не изпитвам особено голям респект в нито един план. Така че смятам, че от една страна освобождаването на Рива Бене е изключително груба грешка, че той самия не заслужава в никакъв случай огромна част от това, което си изписа за него. Да, не постигна в крайна сметка резултата, за който беше назначен в Ферари, но в сравнение с много други ръководители на Скудерията в миналото, той постигна един съвсем не лош резултат. Самия факт, че Ферари под него ръководство построиха реално в немалка част от състезанията най-добри автомобил през 2018-2017 година, говори за това, че той съвсем не е бил толкова лош ръководител, колкото някои се опитват да го изкарат в момента. Честно казано, дори съм учуден, че подобни критики се отправят към него за това, че не ръководи достатъчно добре отбора в конкретни комуникационни ситуации, като например Монца, където остави Фетел да изтегля Кими Райконен в квалификацията. След това Кими бе информиран за това, че трябва да си тръгне от отбора, но всичко това не бяха 100% грешки на Рива Бене. Напротив, той по-скоро се опитваше да умекоти цялата ситуация. Знаете колко топли бяха неговите отношения през годините с Кими. И изобщо не съм, как да кажа, склонен да приема факта, че той, идвайки от Малборо и така нататък, видите ли, не бил достатъчно добре подготвен. И сега отивам към следващата част от въпроса, нали, сравнявайки го с Стефано Доменикали, начина на работа на Стефано Доменикали, си мисля, че Рива Бене, да, в някакви отношения беше по-твърд, което е важно за една такава позиция, защото Доменикали бе изключително диалогичен, много по-приятен във всяко едно отношение за комуникация, но си мисля, че по времето на Доменикали, ако погледнем внимателно резултатите на Ферари, като не като постижение в крайна сметка в шампионата, а по-скоро като създаване на колата, виждате разликата при Доменикали. Реално в една немалка част от състезанията Ферари имаха четвъртата по сила кола в шампионата, докато сега с Рива Бене нещата не бяха по този начин. Така че си мисля, че ако гледам и от тази гледна точка, да, Доменикали беше по-приятен, може би по-широко комуникираше, по-добър му беше английския, но в крайна сметка резултатите на Рива Бене според мен бяха по-добри и перспективата беше по-добра. Сега, дали Биното е поставил въпроса или аз ставам шеф на Скудерия Ферари или си тръгвам, защото имам оферта от Мерцедес, това може би ще научим в някакъв момент, но честно казано, за мен това решение на Ферари е наистина изключително, изключително странно. А от тук насетне пък, какво ще стане с Биното, как той ще се справи с новата си роля, защото едно е да ръководиш технически екип на Ферари, нещо в което той е безспорно изключително добър, друго е да ръководи Скудерия Ферари като цяло, защото сега започват много сложни преговори за това каква ще бъде Формула 1 през 2021 година. Тук е нужна съвсем различна визия за онова, което ще се случва изобщо в спорта. Ще успее ли той, както примерно Доменикали с Лука Ди Монтеземоло, да договори едни добри условия за Ферари в бъдеще, дали ще успее да наложи визията на Ферари, било за развиващите системи, било за тестовете, защото забраната за тестове, примерно нашия приятел Пол Далесио до ден днешен не може да прости на Лука Ди Монтеземоло, че се е съгласил тестовете във Формула 1 да бъдат минимизирани, нещо, което удари много Ферари през годините. Тъй, че много е интересно как сега ще се справи Биното в тази съвсем различна позиция. Тогава, когато Маркьоне гласеше
новата подредба за 2019 година, която реално сега се изпълнява. Биното начело на отбора, но Маркьоне поставяше себе си в позицията на преговарящ в тези големи, сложни, много важни за цялото развитие на спорта преговори. Сега Маркьоне го няма, Биното ще трябва да се справя с една роля, която е напълно нова за него. Дитер Ренкин беше написал един подобен материал, много интересен. Така че, мисля си, че тази ситуация, която настъпи в момента, съвсем, съвсем не е добра за Ферари. Честно казано, съм учуден, че Елкан и Камилери изобщо предприеха тази стъпка. Но пак казвам, не знаем какви са били предварителните уговорки. Предполагам, че за да го направят е имало много сериозен натиск и много сериозни обстоятелства, които са ги накарали да отидат в тази посока. Благодаря за въпросите. Мисля, че темата ще разискваме през цялата година, защото действително беше шокиращо това уволнение на Маурицио Ари в Бене. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.